Captain America. Where are you today? Captain America. Дядя. Дядя. А? Дядя. Кой е това? Dada, Dada, how are you today? Dada, Dada, how are you today? Кой е той? Dada, Яда? Той не го знам, бе, дади. hoppa, hoppa, Хопа? Той па Ептен не го знам, бе, дади. Кой е това Хопа? Siga, Siga, Iron Man. Iron Man. Norman, No Iron Man? Cap. Hulk. Hulk. How are you today? Hey, Hulk. Hey, Hulk. Where are you going today? a tour, Hey, ама ти. Дай пей ти. no tour, Тор. Айде заедно. no, Заедно. okay, Hey, Thor. Hey, Thor. How are you today? Давай. no, Защо, бе? hey Thor, how are you today? Hey Thor, how are you today? Hey Thor, how are you today? Captain America? Captain America, Captain America, where are you today? Captain America. Captain America. Where are you going today? После? Iron Man. Iron Man. Hello, Кажи, I am Iron Man. I'm a Captain America. Oh, you're Captain America? Oh, извинявай. I wanna go be Thor. You wanna fight Thor? Yeah? Oh, no way. I'll be Hulk. And you wanna fight Hulk? I wanna be Thor. You wanna fight Thor? I'll be Captain America. Ти кой си? Hawkeye. Ти си да Хокай? Oh, yeah? Къде ти е лъка? Скафа. В шкафа? Ма какво прави в шкафа, бе, Дани? Има лъка. Кой има там? Имаш лък? О, лъкъвшка. Тала! Стреляш лъка? Колко стрелички имаш? Аз има нови стрелички. Нови? От кога си ги направил, бе, Дади? От баба. Баба ти ги направи? О, и колко направи баба? Колко стрелички? 5. 5? Само 5? О, 5. 5? Ще ти стигнат ли, Дади? Пусти много детско. Да пусни малко детско? Колко малко? Много малко? Много малко. Маленко. Толкова манинко? Да, толкова голямо. О, сега стана голямо, така ли? От мънинко стана голямо. Голямо. Голямо детско. А? Голямо детско. Голямо детско? Ама сега гледам всичките детско. Искаш да гледаш всичките детски? На целия свят? Но ти е много детски, бе, Дади. А? Всичките ступи да бино. Всичките тупи на бино? Тук има да гледаме, Дади, 5 години. Тор. Искаш да гледаш всичкия Тор? Всичкия Каптън Америка? Ще няма да станем тук 5 години, бе, човече. 5 години няма да станем, бе. Hulk. Целият Hulk?